Започва нашето издание на Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа и радио Европа. Новините сега. Статиаме нашето издание в понеделник 14 октомври и с първия наш гост гостуване Ана Христова, която е създател на Creative Marketing 102. И добре дошла. Радвам се, че сте при нас. Добър ден. Благодаря за поканата първо. Да се представя на аудиторията. Да, заповядай. Казвам се Анна Христова и съм маркетинг специалист и консултант. Занимавам се професионално с маркетинг от 2014 година, като през последните две години развивам собствена маркетинг агенция Creative Marketing и успоредно с това преподавам използване на социалните мрежи за бизнеса в ВУЗФ, град София. От тази година съм и докторант по маркетинг в Икономическия университет, град Варна. Creative Marketing, какво представлява вашата агенция? Всъщност точно с какво се занимава? Нашата агенция се занимава, тясно специализирана е в управлението на бизнес профили в социалните мрежи. Помагаме на бизнесите да достигнат до повече потенциални клиенти в социалните мрежи. Правим го по много ангажиращ и личен начин и това ни откроява от нашите конкуренти. Всъщност базирани сте във Варна. Във Варна сме, което е чудесна новина. Ние си говорихме преди да започнем даже интервюто, че всъщност вече не говорим само за София и Пловдив, вече говорим и за развитие във Варна. Бизнесът във Варна колко е отворен към това да ползва услуги, свързани с маркетинг? За мое огромно съжаление не е много отворен към ползването на маркетинг услуги, но се надявам, че с последната голяма инициатива, която стартирах през май месец 2019 година, ще започне да изпитва така по-голяма необходимост от това да позиционира бизнеса, да се позиционира в социалните мрежи и да достига до повече целеви клиенти. Всъщност да кажем за тази инициатива, става дума за безплатно училище. За безплатно маркетинг училище, маркетинг училище Успех. Защо безплатно? На първо четене това. Защото звучи така. Да. Интересно звучи, при положение, че и онлайн, и под всякакви форми, дори с физическо присъствие, се предлагат всякакъв тип курсове вече, свързани не само с маркетинг, но така, основната част от тях са платени. Вие избирате безплатната форма. Защо? Първо, вярвам в максимата, че човек, за да получи нещо, трябва първо да даде. Или, както обичам да казвам много често, първо трябва да сложим дърва в камината, преди да очакваме тя да ни даде топлина. И тъй като започнах цялата тази история покрай маркетинг училище Успех, за да направя едно лично проучване, за да открия продукт, който е адекватен за малкия и среден бизнес, тъй като към момента агенция като моята, как да кажа малко, бягат от малкия и среден бизнес. Всички се целят в големите корпоративни по-лесно клиенти. Те, вероятно, имат повече финансиране. Да, по-лесно е и чисто от финансова гледна точка е по-икономически изгодно да работим с по-големи клиенти. Времеви ресурс, който отделяме за малките и за големите, един и същ. Да. Просто в един и същ. Но с това големите клиенти, вероятно, планират примерно с по-дълъг хоризонт. Поне примерно една година работиш с този, с тази консултантска компания, докато при малките планирането е общо взето месец за месец. Да. Общо взето така работят с малките фирми, така се работи. И понеже забелязах една тенденция, която така за мое голямо разочарование се случваше. Тенденцията беше се изразяваше в следното. Малките фирми дават абсолютно всичко, което е по себе си, за да отделят този непосилен ресурс за маркетинг, за уебсайт, за социални мрежи, за абсолютно всичко. Което си е сума сериозна, за малка компания. За един малък фризьорски салон или за един малък адвокатска кантора, това е един непосилен ресурс. Съответно, агенция като моята пък правиха абсолютно всичко възможно, което е да помага на тази фирма да достига до повече целеви клиенти в социалните мрежи. Да. В един момент обаче какво се получава? Една голяма дупка. И това за мен беше необяснимо, защото ако и едната страна дава всичко от себе си, и другата страна дава всичко от себе си, а получаваме грешен резултат, значи някъде бъркаме. Някъде в, както кажем, в играта някъде бъркаме. И как ако си обясняваме това нещо? Ясно е, че всъщност безплатното училище, част от целите са му да намери отговор на това решение, но все пак на първо четене, преди да имаме резултатите от това безплатно училище и всичко, което ще проведете там като занятия, какви са обясненията към настоящия момент? Обясненията са, че хората, собствениците, по-голяма част на собствениците на бизнеси в поне на локално ниво във Варна,
имат грешно разбиране за маркетинга. Когато имаме грешно разбиране за маркетинг, имаме грешни очаквания от маркетинга и получаваме грешен резултат. Поради тази причина аз реших, че е време някой да каже истината, че бърз и лесен начин, дори в маркетинга, няма. Никъде няма, има, да. Важи и за маркетинга. Да, важи за маркетинга. Имаме стъпки, които трябва да извървим и оттам да получим този резултат. И от гледна точка на това, че аз не съм дала нищо на тези хора, чисто като някакво решение, конкретно решение на техния проблем, считам, че е напълно честна сделка да го направя безплатно, поне, на първи, поне за първата година. И трябва да помислим в посока как да развиваме училището, за да има той естествено да е икономически рентабилно. Какви, да. Как и всъщност процедирате и какви точно са занятията, които осъществявате в това безплатно училище? Благодаря за въпроса. Всеки последен петък на месеца се срещаме в Иноватор Варна от 7 часа вечерта, 2 часа. Виждам, как да кажа, в нашата аудитория е около 50 души всеки път, средно около 50 души се събираме. Което не е малко, за петък вечер. За петък вечер, за Варна, за летните месеци особено, със сигурност. Говорихме си преди началото на предаването, че лятото имаше изключително силно посещение и неочакван интерес за мен в летните месеци. Аудиторията, която посещава училището, е много разнообразна и за мен това беше така много, как да кажа, интересно и неочаквано. От ученици в училище до собственици на хотели, то на доста сериозни хотели, на заведения, на големи бизнеси, от ученика, през студента, през адвоката, фризьора, фотографа, лекара, до големи корпоративни клиенти. Какво ги обединява всъщност всички тези хора и кои са темите и въпросите, които вълнуват абсолютно всички, свързани с маркетинга? Говорим естествено за хора, които имат някакъв бизнес или пък управляват някакъв бизнес, но нямат така солидна експертиза в сферата на маркетинга. Кое е това нещо, което така ги пали всички тях? Хората посещават училището, защото търсят отговор на един въпрос. Как да продавам повече, по-често, на по-висока цена и на повече хора. Това нещо го казваме на всяка една лекция. Така започваме на всяка една лекция, че тук сме се събрали да намерим отговора на тези въпроси. Обаче няма универсална формула за това, защото всеки бизнес е различен и ние като собственици на бизнес имаме различни лични цели, които можем да изпълним единствено с бизнес целите си. Да. И това, което ни обединява и което успя да обедини хората е, че пак ще го повторя, бърз и лесен начин до успеха няма. Маркетинга е процес, той не е събитие и там разглеждаме точките, които трябва да минем, за да постигнем този желан от нас успех дори в маркетинга. По отношение на бъдещото развитие на безплатното училище, как си го представяте и всъщност какви допълнителни елементи могат да бъдат добавени, как може да бъде надградено от това, защото сега в момента имате формат един път месечно, събирате се за 2 часа, но това нещо в какво прерасва в последствие, как си го представяш? Към момента си го представям, мисля върху идеята все още, не съм я изкристализирала, но виждам училището да прераства и да има към него развита менторска програма. Възнамерявам да поканя успешни личности, които да споделят своя опит с аудиторията, да вдъхновяват аудиторията, защото отличен опит знам, че човек най-така бързо и лесно учи, когато чуе личната история на един успял човек. Склонни са тези успели хора да се появят, да си разкажат историята, защото част от тях, разбира се, го правят, но това е един ангажимент, който те поемат безвъзмездно, което така понякога осложнява нещата. Да. Част от бъдещите лектори в менторската програма ще бъдат и част от настоящите лектори в маркетинг училище Успех. Това са хора специалисти в областта на маркетинга, продажбите, бизнеса и иновациите. И към момента имам тяхното
съгласие и подкрепа. Искам да ги поздравя и да им благодаря за това, че абсолютно безвъзмездно подкрепят училището и са съпричастни с моята кауза да превърнем бизнеса на локално ниво във Варна, да помогнем той да се развие и да използва ефективно инструментите на онлайн маркетинга. Ти спомена, че всъщност една от мисиите и целите всъщност персонално за теб по отношение на това безплатно училище е това ти да намериш някакво решение по отношение на малкия бизнес. Как си го представяш на този етап това решение и всъщност то естествено ще бъде подкрепено или отречено от тези емпирични резултати, да, които ще получите от самото училище, но каква е тази услуга или пък комплекс от услуги, която може наистина да се окаже положително решение за малките компании? Защото наистина това не е само за Варна, това е така един проблем, който се наблюдава и на други места, включително и в София. По отношение на малкия бизнес, много маркетингови специалисти не чувстват потребност да използват така, този ресурс, който е огромен по отношение на малките компании. Как може да бъде намерено решение в тази насока? Пак ще кажа, маркетинга е процес, а не събитие, и тъй като сега започвам своята докторантура, предстоят ми 3 години обучение и развиване на този модел, смятам, че ще успея да се справя да намеря, да изведа модел, в който може да бъде общо приложим за повечето браншове. Този модел, разбира се, в процес на търсене, изкристализиране. Да, разбира се, допуснала съм хипотези, както във всяко на маркетинг проучване, да, ние допускаме хипотези и вече ще трябва да видим тези хипотези, да ги потвърдим или да ги отречем. Но към момента това е един труден процес и имам нужда от така голям обем от емпирични данни. Да, към момента имам около 250 посетители на училището. Разбира се, след всяка лекция аз пускам анонимна анкета. Тя за мен е изключително важна, за да разбера какво на аудиторията е било най-трудно за разбиране и за прилагане. И към момента имам 6 така ясни точки, какво е най-трудно за тях. Когато стана 12, ще мога да помисля в посока, да ги събера, да ги анализирам, да, и да измисля нещо, което да е напълно адекватно и да реши проблема на малкия бизнес, защото всеки бяга от малкия бизнес, агенции като моята бягат от малкия бизнес, защото те нямат готово решение. Ако ти имаш готово решение, ти сам ще ходиш да ги търсиш, както се казва. И все пак отговора на въпроса, ако вкарам 1000 лева за маркетинг, ще мога ли да изкарам 5000, да кажем, грубо. Да. Този въпрос винаги ще бъде задаван най-вероятно от бизнеса. Винаги се задава, да. Въпросът е как се отговаря на този как въпрос. Как се отговаря на такъв въпрос? Отговаря се последния начин. Ако ние сме постоянни... По този начин, че да те разберат, разбира се, естествено. Разбира се, ако ние сме постоянни в това, което правим, и ако ние знаем отговора на въпроса защо правим това, което правим в момента, защо извършваме тази дейност и правим този бизнес, ние ще достигнем дори много по-големи маржове и инвестицията, защото е на време в университет и ни учиха, че маркетинг е инвестиция. Така е. И ние ще имаме много голяма възвръщаемост на нашата инвестиция. Само ако знаем отговора на въпроса защо правим това, ние ще намерим всяко как. И другото, разбира се, което си задават много често като въпрос е по отношение на това дали единствено Facebook е канала, който може да бъде използван, защото повечето хора и повечето, да, компании припознават само този канал. И други направления има, които се изтъкват по отношение на възможните канали, когато говорим за бизнеса. Даже на последната лекция разгледахме как да позиционираме малките бизнеси на локално ниво, как да използваме други инструменти, освен Facebook, която е най-разпознаваема. Разгледахме други инструменти. Моя колега Иво Илиев, искам още веднъж да му благодаря за това, че се съгласи да представи на аудиторията по много интересен и интригуващ начин тази тема. Засегна точно тези, кои са тези канали, които ние можем да използваме, когато сме малки и още никой не знае за нас, нямаме съответно бюджет,
с който да разполагаме. И даже той разгледа безплатни инструменти. И един такъв, мога ли да издам? Да, за финал. Да, за финал, един такъв инструмент е Google My Business. Апелирам всеки, който има малък бизнес, локален бизнес, да използва този инструмент. Изключително ефективен е той за малките бизнеси. Всеки петък от 7 до 9 в Иноватор. Така ли беше? Аз го запомнях. Да. Даже и поздравя нашите приятели от Иноватор. Мартен. Да. Мой личен приятел. Анна Христова и гостува. Една кратка пауза и след малко към следващата тема.